Hi YouTube, кажем геймплей с Креативова и Канзонов. Кажете хай на YouTube. Хай. Тръгвайте! Играем в един много як сервер. Ще има ли описанието. Това Иван се прави интересен, ама като включа събиете и ще стане на Иванки. Клипът ще е много малък, докато слеем очила. Картина отпадна. Нищо, да се телепортира. Няма нужда, аз съм вече оптимист. Нищо, ние с Канзонов ще си. Аз съм леката реката. Леката реката. Да. Иванчо! Опа, сори. И как ще се качваш, бе, И това беше от нас. Бай-бай, YouTube!